продължаваме с изключително забавния и напълно безопасен разговор на една ръка разстояние с актрисата София Лапчева и драматурга Здрава Каменова. Здрава ти, освен драматург, т.е. газарски сценарист, твоят глас звучи от немалко места. Ти озвучаваш много, имаш много роли. Озвучителни роли. Да. И твоят глас, може ли да кажем, че твоят глас също на мен лично, от времето, когато гледах много време семейство Симпсон, на български, да. Ти си? Барт. Барт Симпсон. Няма да карам да казваш нищо като за тази реакция живее аз. Разбираш ли? Защо бе накара има да кажа нещо? Можеш ли да кажеш нещо като... Коя беше най-култовата реплика на Барт? О, не помняш, аз всичко забравям. Ама не спомням, че той драскаше много по дъската, които казваше... Николаус, това шоу е супер яко. Верно е, но Барт Симпсон никога не би казал, че това шоу е супер яко. Барт Симпсон би казал... Биш излязъл съм от образа тотално. Тотално си. Кои са най-странните неща, които са те карали да озвучаваш? Не карали, които са те молили и са ти предлагали да озвучаваш? Еми, по принцип се шегувам с това, че винаги ме кара да озвучавам дебели животни и неща, свързани с женската хигиена, която друга актриса така не би било приятно да озвучи. Да озвучиш, а имаш преди... Можем да го кажем, ние сме късно предаване и това не е лошо. Да. Дамска превръзка. Да, да. Извинявай. Да. Само аз ли се чуда как се озвучава дамска превръзка? Защото аз мога си представя сам... И това е, смисъл, не знам какво друго може да... Тя не е герой, разбираш, тя не е герой. Аз това се зачудих. Не, не е герой. Не. Т.е. реклама за... Реклама, е, добре, да. Имам един приятел, който ми каже, всяка вечер, малко преди да захапя вечерята и чувам твоите реплики за женската хигиена и връщам сандвич. Тежка е работа. И мебели ли каза, че си искал... Не мебели, ами реклама за мебели. Защото не мебели... Се чуда как футшоу си искал да звучиш. А не, дебели, глупости бе, дебели животни, мебели, дебели животни. Виж на мене главата ми как работи. Да, да. Абсолютно, да. Аз съм дислекция някакви в главата. Жестоко. Може би убиваш дебели животни и ги правиш на мебели вкъщи. Е, сега остава и това оставаш. И това остава да се случи, от вече всички зоофили ще ме убият. София, как си... Дай ми съвет за запомнянето на дългите текстове. Ти имаш опит за това. Аз още махам пера от сакото. Ох, много е трудно. Много е трудно с тия текстове. За първи път толкова много текст. 25 страници. Аз първия път, като трябваше да... Нали, не първия път, аз на всеки ден по 2-3 страници се мъчах вкъщи. Наистина, за бомбон ли говорим? За бомбон 25 говорим, страници да. Монолог. Ами да. И просто накрая, като се напънах и стигнах до 25-та да ги научи. И трябваше, нали, да си казах, ай сега само ще ги кажа, без да го играя, без нищо да правя. Честно казвам, заболявам главата много жестоко. Легнах да спя, така се уморих и много жестоко се депресирах. Как въобще ще ги изиграя, като не мога и да ги кажа дори. И така, че много трудно се учат текстове. Няма, пиша там в едни тетрадки. Имаш ли някаква схема, примерно бележки по ръцете, да си припомняш някое изречение? Забравил ли си текст на сцена? Да, на предпремиерата, когато не очаквах, че ще имам публика, мислих, че ще има само двама мои приятели, които бях поканила. То беше пълно, имаше допълнителни столчета и за мен това беше всъщност премиерата. И тогава си две страници напред минах, чудих се докато говоря как да се върна и какво въобще забравих, защото не помнех. И ма здрава ми каза, че въобще пък не е разбрала, защото това се оправи. Еми не знам. Нещо. София е много прекрасен бомбон на сцената и така увлича дори човека, дето е писал там нещо, че то вече не е мое, то е нейно, така че тя може да си прави с текста почти каквото си иска. Добре. София, освен че е страхотен бомбон, тя едно време е била и връбче. Преди бях връбче, сега бомбон. Пяла си в вокална група, така ли да го наречем? Ами, може да се каже. Да, пях, ама по-скоро играех. Играла си в Връбчетата. Да. И затова имаме една изненада за теб, свързана с Връбчетата. Да, бе. Вече сте връбциде, но реално погледнато. Хайде да видим видеото, колеги, изненада за зрителите и за София. Как да ти кажа, колко влюбен съм в теб. Чувствам, това ще направи от мене поет. Тука отляво, от друго, то ляво, нещо в мене боли. Може би той е сърцето, което тупти. Не, няма да плаче. Не, няма. Той е вече голям, 1,50 м. Да,
каже филията сутрин. Приготвя си сам. Да, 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 това не е шега. Ще почака да порасне. О, да! И за теб ще се ожени. О, е! Ще живеете прекрасно. Прекрасно! Да! Тя живот ще бъде той. Е! Това са Връбчетата, Днешно време, 2020 година. Всъщност, идеята е да покажем на зрителите, че ти едно време си пяла най-култовата детска ever песен, сигурно за моето поколение, Бански на Лалета. Е, тя е песен на Връбчетата. Те повечето деца от Връбчетата пееха тази песен, която е на Връбчетата и да е култова. Искам да им благодаря. Много ги обичам. Те приятелствата от детството винаги си остават. И знаеш ли, имаме един много скромен за теб подарък. Надявам се да го оцениш. Сигурен съм, че го оцениш, защото има камери. Трябва да се зарадваш със сигурност. Съм сигурен, че ще се зарадваш. Ама дали ще ми стане? Естествено, че ще стане. Ти си половин порция. То се разтяга. О, взимам го, мерси много. Много ми харесва. Да покажем ли на камерите какво е, че аз май не успях? На къде, на къде? Еми нищо, те камери имам Бански на Лалета. Бански на Лалета. Йей! Имаме го. Много хубав подарък, благодаря ви. И ние ти благодарим много. Здрави на теб, ти благодарим много. Ти си без Бански на Лалета, но ще дойдем на премиерата, която също... Не на премиерата, на... Ние, знаеш ли, винаги когато изпращаме от тук актьори и драматурзи, и режисьори, и сценаристи, питаме къде можем да ви гледаме и да ви слушаме, но май сега няма как да се похвалите, защото всъщност на 15-ти трябваше да бъде следващото представяне на Бомбон. Нека да не е така драматично. Как очаквайте, да очаквайте. Очаквайте Бомбон съвсем скоро, след като се излекуваме, да хапнем по един бомбон. Нали? Да, така? Да ни е сладко. Идеално. Момичета, много ви благодаря. На гости ми бяха София Бобчева и Здрава Каменова. Благодаря ви много. И ни благодаря. Дами и господа, това беше шоу, това беше шоу. Това шоу беше толкова яко, че дори липсата на публика не ни спря да се забавляваме. А сега ще ви кажа новината, която няма да чуете никъде другаде и за това си има причина. Моноспектакълът на София Бобчева ще се играе по скайп. Не, това с публика щеше да стане. Обещавам ви, с публика щеше да стане. Бъдете с нас утре, когато шоуто ще бъде истинска класика с виртуоза Веско Ешкенази. Ще си направим и купон, като за златен бутон и 4 дата с актрисата и жури в България Търси талант, Катето Евро и най-добрия водещ сред актьорите Александър Кадиев. Пазете се, мийте си ръцете и до утре. Like leaders waiting on me.